Здравейте хора, хайде да отворим поредната ми PR пратка заедно. Христина Cosmetics ми изпратиха няколко продукта, които са просто феноменални. Първите два продукта са ето тези. Това е зимна маска за коса, а това е зимен шампуан за коса, които предпазват и възстановяват косата през зимните месеци. Следващия продукт е този лосьон тяло с златни частици на Христина Cosmetics, който след него кожата ви остава мека и хидратирана през целия ден. А кой не иска това? Следващия продукт е многофункционално сухо масло. Това е нещо като течен хайлайтър, който е водоустойчив и устойчив на изпотяване и топлинна формула. Хора, искам да видите апликатора. Много е кют и е много удобен. И следващия продукт е този прозрачен фондютен. Да, правилно ме чухте. Знам, че изглежда бяло, но на кожата седи прозрачно. Той е създаден за онези, които търсят перфектно и дълготрайно покритие. Ако и вие искате такива продукти, може да посетите сайта им, който е в биото, в техния профил. Ето тук някъде горе ще ги тагна, така че let's go! Така хора, това беше всичко от мен. Бай-бай и до следващата PR пратка.